Хей хора! Днес е 10 април. 11 април, да. И отиваме на разходка в Пловдив. Сега отиваме пред треньора на Илийката, защото ще пътваме с него и семейството му, както и ние двамата в комплект. И отиваме към Пловдив. Аз завивмукна само, че 11 април има сняг днеска. Ти показа ли, че има сняг? Показах. И да знаете един хак, ако ви замръзват вратите на колата, може да ги мажете с глицерол. Опа, то падна на това. Глицерол, глицерин в аптеките го има. Мажете оплътненията на колата и не ви замръзват вратите. Интересното на този влог е, че Илийката ще гледа неговият треньор, аз ще гледам моята треньорка, която между другото ще видя за първи път и нямам търпение. Аз не съм ли си треньор аз? И ти си ми треньор, но имам още една треньорка. Имаме женска треньорка, имаме мъжки треньор. Ето го и багажът за една нощувка, не е малко. Ето ни ги турбичките с храна, тази е моята. И тук е и на Илийката. Аз ще закусвам в колата отново протеинови филийки, а Илийката вече закусва в нас. Така, с Илийката направихме малък гаф, понеже караме по-бавно, отколкото кара Пешо, и го загубихме няколко коли пред нас. Да гледаме, че е същата марка и същия цвят, и караме след него, пък той изобщо не е по навигация. И изведнъж стигаме колата, тя спира и в колата не са нашите хора. Много сме зле. Пешо, нали ще гледаш клипа, да знаеш какво се е случило. Аз колко съм весела, Илийката колко е сериозна. Направихме 10-минутна почивка и продължаваме по пътя. Остават ни около 2 часа и половина. Само при варенето, не да го печеш, вече си му убил протеина. Илийката пили ориз. Ти след ти го печеш. Пили ориз. Пак ще ям. Илийката пак не яде с мен. Той хапна с Пешо. Ето ми го оризът с тофото. Пристигнахме в Пловдив и качихме се в апартамента. Сега отиваме да си вземем багажите. Хей хора! Къде сме? И аз мога да ти кажа къде сме. Отиваме на Кантар. Нещо да кажеш за Бога. Няма, нищо не казва. Няма вътък. Няма вътък, изморен. Сега сме на фитнес, приключваме. Сега сме в Било и пазаруваме и си взех тези две протеинови барчета, които в Руси не съм виждала и реших да ги дегустирам специално, да ги пробвам. Ето го Илийката. Не слушай очата. Аз станах най-голям пичка. Имам най-хубавия мъж. Верно е. Най-големия пичка. Да. Ти какво си взе? Хляб и някакъв бар. Сега ще купуваме яйца и ще видим. Ще видим. Да. С гладен бодибилдър преди състезание. Знаете ли колко жално гледа сладкото? И Илийката беше така. Не е било така. Пешо, кое си избра? Бисквити? Бисквитки и порички. И сложи.
Топ сме. Стига, топ. Светлина. Включване отбор първи. Се види, чакай. Отиваме на капана. Дано да не нахванат в капан там. Включваме се отново. Доста по-късно, както виждате сега е вечер. И отиваме на разходка с другият състезател, който е от Русе. Който е нашата партия, нали? Да, на капана. На капана отиваме. По двойки, между другото, май ще сме. Нали? По двойки. По двойки е как? По двойки, да. Отиваме на двойна среща. Така че да. Ще влизаме в капан. О, с този снеговия капан направо ще откача. Ето го античният театър, но просто не може да влезем. Определено в Пловдив е много красиво. Гледката е един път. Здрасти! Ти няма да кажеш. Хора, това беше всичко от нас за този ден. Надявам се видеото да ви е харесало. Утре може би ще снимам в същия влог или отделен. Ще видим колко ще стане дълго. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако това е така, палец нагоре, коментирайте и се абонирайте. 11 без 15. Лека нощ! Хей хора, от ден 2 и лоши новини или като вдигна температура през нощта. И сутринта беше много зле, аз не съм спала цял вечер. Събудих си в 3 през нощта, към 4 станах вече и отидох в кухнята, където беше и Пешо, който също не беше спал. И до сутринта си приказвахме. И сега отиваме до ДМ, другите останаха в квартирата. После се връщаме и ние и заедно ще ходим към състезанието, към Пловдивския панаир, където ще гледаме нашите русенски състезатели. Международен панаир, Пловдивски панаир. Където ще участват Пешо и Джунито. И моята треньорка Зори, която срещнах вчера и се запознахме, но тя нямаше изобщо никакво време да си говорим, така че се надявам днес да си говорим. Събрахме агитката, нали ще викаме? Ето ги. И другите. Те не обръщат внимание. Чакаме шоу програмата да започне. Великата за първа ще гледа. Да. Предния път бях на сцената и изобщо не ги гледах. Беше ми интересно само моите представяне. Сега съм дошъл само да ги гледам. Айде, бояди сън! Релакс. ...25-та година в категория девойки бикини, 23 години. Зорница Симеонова, Драганички, другия тим София. Наградите връчи Ралица Кашинова, която е треньорка на повечето момичета. Виждате, тя произвежда шампиони, съвсем скоро и ще ражда шампиони. Аплодисменти за Ралица Кашинова.
и за шампионката в категория девойки бикини 23 години. Най-накрая се срещнахме. Номер едно най-добрата. Що е за парата? Търсили на добрия кадър. Хапвам. И аз хапвам. Отново ври с тофу и Ликата яде Яйца и хляб. яйца и хляб. Аз съм много щастлива, много съм доволна. Мечтата ми се сбъдна. И така. Не, още малко глюкоза. Ликата още е зле. Чакаме Бейшо и Джунито да излязат и да си ходим щастливи и доволни с нашите шампиони към Русе. Така. Как е? Ядям. Мина на сцената. Ядям. Едно ядене. Да, най-накрая. Като кучище съм наел. И Ликата се състезава да държи кофа и който спечели, печели една от всичките кофи. I guess that you'll never know.